чувате знаменя. Айде. Дека! Де тук на тия? На тия драми. Да, айде. Айде, оди там. Я има за вас. Айде. Как да видим кой не може? Кой не може да не ги помогне? Айде! Дръжи! Дръжи това. Айде това от другата ръка. Айде! Можеш ли? Айде! Айде. Може ли?